Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате Фолклорна трапеза, аз съм Таня Георгиева. С днешния брой на Фолклорна трапеза продължаваме идеята от предходната ни среща. Да съберем на едно място, възможно най-много фолклорни изпълнения, в чието заглавия и текстове става дума за храната на българина. Конкретно днес ще се пее за трудовата дейност на българина, свързана с осигуряването на прехраната – оран, засяване, жътва, гроздобер. Ще се лее вино и ще се пие ракия. Това е планът за първата половина на предаването. Във втората, в рамките на рубриката «Етнонаходка» ще играят кукери. Знаете, тази година сирната седмица е между 19 и 26 февруари, така че имаме основание да включим в предаването и този стародавен кукерски обичай. Както се казва, за прогонване на злото, здраве и берекет. Ако сте любопитни да видите и чуете всичко, за което говорих до тук, решението е лесно. Останете с Фолклорна трапеза. И така, време е да засяваме и да запяваме. Стартирахме с песен, която разказва за трудовата дейност на българина, свързана с осигуряването на прехраната. И следващата е точно такава. Моля, чуйте! Leno momele,
след това изпълнение оставаме на тема трудова дейност. Сега обаче ще орем. И днес и в миналото прехраната не е лесна работа. Ето обаче гледната точка от песента «Тръгна желка на оране». Мисля си, че ще ви допадне. Пане, сеидба. Щом така сме я подкарали, хайде поне и да ожънем. Готови ли сте? След тази песен сега бих искала да ви поздравя с танц от житницата на България. Препоръчвам ви да видите този добруджански танц.
Участващите музикални изпълнения в това издание на Фолклорна трапеза разказват за трудовата дейност на старите българи. Следва да се насочим към лозарството. Продължаваме с темата за производството на грозде и вино. Едни от традиционните трудови дейности на българина. Ето какво разказва следващата песен. Сме стигнали до гроздобера, хайде да видим и един тематичен танц, посветен точно на гроздобера. Горещо ви препоръчвам да видите това танцово изпълнение, приятели! Thank you.
следваме хронологията на трудовите процеси. След гроздобера, то е повече от ясно, настъпва времето на виното. Ето една, ще я нарека винарска песен. На здраве! Ще се пее и вино ще се лее и в следващата песен. Щом народният творец го е казал, ние няма да отричаме. Нека да е вино! Пи, момче, вино, пи, момче, вино, тънка латино, вино цървено. Не гледай мене, не гледай мене, тънка латино, вино цървено. Моите очи, моите очи, тънка латино, вино цървено. Препродадени, препродадени, тънка латино, вино цървено.
Виното е за пиене и в това няма никакво съмнение. Потвърждава го и следващата песен. Една от най-популярните. Вече разбрахме. Виното е за пиене, но не можем да отречем и ракията. Спомняте ли си онази песен «Понапил ми се Илия с тая люта ракия»? Вино.
От 11 до 21 май 2017 година Велико Търново ще бъде домакин на 8-я национален шампионат по фолклор Еврофолк. Победителят в шампионата и носител на гран-при Златен Орфей ще получи титлата Абсолютен национален шампион по фолклор за 2017 и премия от 1000 лева. Българският национален шампионат по фолклор ще се проведе едновременно с 21-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк и Втората световна купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте! Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Шестото издание на шампионата ще се проведе от 8 до 12 юни 2017 година в град Хисаря, България. Според нивото на представеното, участниците ще получат златни, сребърни, бронзови медали, както и оценки за класиране в световната ранглиста по фолклор. Големият победител и носител на званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2017 година ще получи чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! За днес в рубриката Етно находка ви обещах кукерски обичай. Кукерите играят по сирни заговезни. Смисълът на тяхната игра е в осигуряването на здраве и берекет. Чрез страховитите си маски и звъна на хлопките, кукерите гонят злото. Това е един от най-пишните и атрактивни наши обичаи. Днес ще видите как изглеждат кукерите от село Соколица и какви ритуали изпълняват. В различните краища на страната кукерите играят по различно време. На Василев ден или сирни заговизни. Празнуват отминаването на зимните студове и пробуждането на пролета. Първият обреден момент от кукерските игри и обхождането по домовете, където кукерите играят на стопанина за здраве и перекет. Вторият обреден момент, който ще покажем ние, е за ораване, засяване и жътва. Извършва се от най-личния мамък или баща на двама близнаци, за да е плодородна годината. Кукерите играят по площади и мигдани, където със своето звучение прокужда злите духови. Играйте, кукери! Измери нивата.
Едорача из нивата сееше, сееше роки бразди. Руйна ми под очила му се лееше и по космати гърди. Руйна си под очила му се лееше и по космати гърди. Гледа как весело хвърляше семето, чисти и здрави зърна. Сей земеделицо, днес му е времето, хвърляй добри семена. Сей земеделицо, днес му е времето, хвърляй добри семена. Жатва богата на плод изобилие, Бог ще труда надари. Честно и славно е твоето усилие, бодро засявай ори. Честно и славно е твоето усилие, бодро засявай ори. Хайди, урачо, хайди, сиячо, елате да се почините и да си вземете по някой залък от той, що Господ е дал. Ей, да чуя мало и голямо, както ние с пълна крина, тъй да сме сити през цялата година. От едно зърно 1000. Благословени да сте кухери! Живо здраво поиграйте на тая нива голяма. Златно жито да зрее, голям берекет да има. Хамбарите да напълним, годината да израним. Благословени да сте кухери! Слънце грей, златин клас на невъзрей, в равни полски ширини, весел смях и глъчих ти, неупорен в труд упорен, там обажда си урач, дей косачи, дей жътвари, жътва женат, кръшни песни пеят, жътва е. Райова мама, дома ше, сланчице, сайо, сланчице, налете, мама, зарача, до парня санчо, да греш, до парня санчо, да греш, от пладня в облак да зайдеш, че изгоряха райоле, по чужди ниви жетвари, по чужди жетвари и дребни деца вафльолки. Хайди, невясти, елате и вие да се вземете по някой залък, че нивата е дълга, денът е голям, а житото трябва да се прибира. Thank you.
Благословени да сте кукери! Благословени да сте кукери! До година по-голям бирикет! Благословени да сте! Така приключваме за днес, приятели. Непременно гледайте Фолклорна трапеза и следващата седмица, когато ще продължим да излъчваме песни, танци и обичаи, в чийто сюжет присъства храната на българина. И така, уговорихме се. Сега, довиждане!